фигурите, които дават опита на нашия град. Един е в една посока, другия е в друга. Но сега те са се събрали да ги представят последните си творби и то точно на 1 май. Тоест, показват това, което са трудили през годината. Искам преди да открием тяхната изложба, да дадам думата на Живко Русев, нашия поет от Стара Загора, на който му предстои излизането на нова сигурсбирка, да прочете едно две специални си отворения. Живко, има думата. Благодаря. Ще ви прочета лирично за Стара Загора, защото за Стара Загора трябва да се пише лирично. Горе от този липов огън, на Ханчев с вярата горя, с надежда, ала и с тревога към твоето утре аз вървя. От сенките на древното берое, излита Феликсът ти устремен, из геовата ни изляла горест, възвръщаш смисълът на моя ден. И жертвен камък се споява в зида на днешния ти лик, хилядолетна ти се извисяваш, ех ти световният ти вик. Но в дланите на твоите хора и пулсът ти на неолитна слава, а с вятъра на плодното загоре лети душата ми и продължава пак минало за бъдеще да връща при твоя скъп неовъглен алтар, където грее хлябът ми насъщен и слънцето озрява като нар. Понеже Светлин Стоев, освен като художник и велик разказвач, се е представил в книгата Мъжка песен, която искам да ви я представя с едно експозе. Значи той има талант не само на голям художник, но и на голям разказвач. Тази книга, Мъжка песен, е написана от истински мъж с голямо сърце, изпълнено с любов към естествените неща, създадени от Бога. Изключително леко за четене, но в същото време буди у читателя дълбок размисъл за важните и вечни неща в живота, любовта към ближния, надеждата за добруване и най-вече вярата в истината, любовта на автора към кучетата Караман и Бурен и не само е отражение на неговата душа, чувствителна и силна. Смело въвежда читателя с историята на Караман към същинската балада за овчар Евангел. От тази изключително увлекателна приказка на негово величество читателя става ясно, че само с любов и много силна вяра може да съхрани себе си и всичко, което обича. Това именно внушава героят на баладата Евангел. Така, една обикновена история ни казва естествено за човека всичко, как да обичаме, как да си молим и как да ни губим вярата в доброто. Пожелавам на автора Светлин Стоев да съхрани духа си и да ни зарежда и радва и занапред с положителна енергия и любов. Искам присъстваме в една нова изложба на зала. Виждате, ние те се за първи път се представи с тази изложба. Искам да благодарим на Ангел Архангелов, човека с необикновеното име, домакина на този клуб-ресторант. Да му благодарим за това, че е поканил моя колега Светлин Стоев. Да му благодарим за това, че е дал възможност и на Асен Асенов. Обърках се малко, защото новата титла е Шихан. Шихан, което е много повече от Сенсей. Така, това е един човек с необикновени възможности. Доказвал ги не веднъж с това, доказвал ги с националния ни отбор по карате. Един човек с много богат опит. Това, че покрай, че Светлин Стоев го е запалял да рисува тези прекрасни женски образи,
тези рисунки, които ви всички имате възможност да ги... Нека да го подкрепим, нека да го дадем за това, да продължи. Знаем ви, че този е начинът за регулиране на равновесието, за възстановяване на хармонията в човека. Когато се занимава с една област, която е в материята, трябва непременно да има и друга област, която е в духовността. Да, така че нашия приятел го е показал и това нещо в картиници. За Светлин Стоев, за пореден път, 15-ти, не знам, 16-та му и тая изложба, искам да ви кажа, че ще дойде време, когато този млад художник ще бъде все признат. Той е нашия български Брюгел. Това е истината, както и да я приказва. Каквото и да нарисува, както и да го нарисува, той дава живот на едни легенди, на едни митове, които са пряко свързани с нас. За какво е, с какво е полезен с тази изложба? С това, че възстановява тези митове и легенди, след като сме достатъчно украшени с всякакви медийни изяви на античовек. Тук виждаме човека, който носи отговорност, който може да носи камбаната, да издигне до храма, който може да се бори с мечката, а може би и с себе си, защото тази мечка да бъде неговото не. Да, виждаме и другите му образи на войводи, на крали Марко, на всичките тези митови, част от неговите герои, аз лично ги познавам, имам честа да ги познавам. Да, това е едно богатство за нас, за Стара Загора. Богатство с неговия талант, който все повече и повече се доказва. Радвам се, че винаги е присъствал в моята галерия Алба Витохол. Знам, че и за бъдеще той ще бъде част от това, което наричаме България. Няма да има предателство, няма да има друго. Нека всички да благодарим на двамата ни художника, които ни представяха неговите тези картини. Да благодарим и на той е син, който през цялото време днеска му помага на баща си. Да благодарим и на неговата съпруга, на Светлин съпругата, която също е неизменно до него. И знам, че когато присъства една жена до един мъж, резултат има. Останалото е изтървана кукулетка, ще да кажа. Здравей! Здравей, че си сега! Всичко казано, аз не мисля, че ще сложа точка с това, което ще кажа, но в себе си чувствам така приятното задължение да завърша почнатото. Тая изложба е една изложба на инат. Една изложба, която не че ми разчиства пътя за напред, то е така. Но изложба, в която двамата със Асен Асенов, един от най-достойните хора на България, направихме нещо за самите нас, за душите си, за себе си. А именно, да кажем истината. Такава, която я помним от нашите баби, от нашите дядовци, от нашите лели и така нататък. Да кажем това, което в момента ни тежи. А нас какво ни тежи? Не е он динозавър, който е потънал някъде по блатата на Сибирия. Мъжа, който изчезва. Мъжкара, който се попива, мъжкара, който се самоунищожава, мъжкара, който води вътрешната борба, дилемите на Кара Ибрахим, разкъсването на егото. Във време, като днешното, когато той изтича като пясък между пръстите, във време, когато всичко се руши и ние не търсим оправдание в тези около нас, не търсим причината в тях. Търсим в себе си, опората в себе си. Аз, седяйки близко до това мъжага, приоткрих графиката, приоткрих трудоемката, мъчителна и
взискателна материя на черно-бялото, на, както при Каракачанството куче, на вечната борба между мрака и светлината, не търсейки полусенките. Това, което видях в последната изложба на Хаджи Танев, това, което виждам в изгребите на моят голям приятел Христо Танев, и това, което чрез него приоткрих графиката. За първи път аз виждам себе си в това амплуа. Но, връщайки се към извора, приоткрих циганската баница на баба ми, на пуканите ръце, докато ми е поднася разказа на дядо ми за Караман, за Крали Марко, за Иванчо Фърлен от долната земя, за оня орел, който той го е хранил с парчета месо от крака си и къде да го изведе. Там, лето ние всички искаме да бъдем, на горната земя. От мрака, от преизподнята на душите си, да излезем къде? Горе, на светлото. Там, където и чиста майка унашка, както се казва. Савията ще покаже. Другото, което мога да добавя. Тази злоба нямаше да има тая стойност и ценност, ако не беше допълнена с тези многоточия, които моят приятел Асен вкара. Значи, в портретите на тези жени, на тези мъже, в вътрешната енигма на образите, които той пресъздаде, видях другия свят. В тая, би казал, брутална борба на духа с материята, в тая безкомпромисна битка на огъня с водата, се появи женски образ. Нещо, за което аз наистина, може би ми е рано, но ми е, може би и време, да обърна поглед там. Нямаше да е толкова пълнокръвна и пълноценна и съдържателна, ако нямаше тези образи на загадъчната славянка, на испанката и така нататък. Така че изложбата носи със себе си едно послание, че наистина човек е един баланс между мъжкото и женското начало. Нещо, което мисля, че тук много ясно е казано, заявено. В тази изложба няма удивителни. Тази изложба има един побит камък, бих казал. Един побит камък. И понеже художника не му е дадено много да приказа, защото ще стане, вземе да стане пък писател и пък поет, по-добре ще си дам думата на Асен, който с много лаконично и ясно така, виждане за нещата, ще даде така другия облик на съдържанието. И тогава, наистина, поета ще каже своята тежка дума за не толкова поетичния, но на драстичния свят, който живеем и намираме сили да вървим изправени. Изправени да вървим. Не знам, аз първо искам да кажа, че това място, тази арена не е моята арена. Тази арена не е моята арена. И за мен е чест, че имах възможността да се изправя до моя приятел Светлин Стоев и запален покрай него да опитам в свободното си време дали ще мога да изкарам нещо от белия лист. Това ми е било винаги една детска мечта да се науча да рисувам. Оказа се за се в тежките моменти в подготовка, както знаете, на спортисти, на национален отбор, в бойните изкуства, при едни тежки времена, пътувания в други страни и битки по състезания, се оказа, че трябва време, когато човек трябва да поразпусне или да се почувства малко по-спокоен. Аз лично намерих едно спокойствие в графиката, в рисуването или опит за рисуване. Негова беше идеята и до някъде инерцията да се покажем все пак и в друга посока. Аз лично благодаря на него и на всички мои приятели, че разбрах това, което отдавна си мислех, но мисля, че го намерих в рисуването, покоя, който всеки един боец, всеки един мъж или бих казал всеки един човек би трябвало да търси. След материалното човек трябва да намира и духовното вътре и дълбоко в себе си, защото вътрешната борба според мен е най-жестоката борба, която ни отвежда или в правото, или в кривото. Тези, които водят най-силните битки, наистина водят най-болезнените чувства за себе си, но те винаги откриват, може би, най-правилният път. Затова само мога да
кажа с една дума напред, човече. Значи никога не се отказвайте. Благодаря на Светлин и най-вече се радвам за неговия успех, на неговите картини, на всичко, което той прави. А моят опит е само много удовлетворение за мен. Благодаря. Понеже не искам да остане в писанка нашия голям приятел Жив Корусев, един поет, един от големите поети на Стара Загора. Събитията така или иначе апокалиптично предстоят пред нас. Неговата книга, така се каже на жаргон, тя се пече в момента. И ще бъда щастлив и горд, ако благоволи да прочете един от най-емблематичните стихотворения. И с това да дадем наистина така един духовен класък, един шут на всички, които малко или много обесиха нос, погледнаха само в материалното и забравиха, че освен тяло има и душа. Затова, че с най-голямо удоволствие, пак в Рима, посветено от новата ми книга, дай Боже да излезе, да види бял свят, графиките също са негови, оформлението, корицата е на господин Христо Танев, специално, творец. Прозрял и тишината на смъртта си, в смирението смисъла открил, плода не искаш да откъснеш, в отробата му грях си е стоял. И този миг, в покоя спира, ти виждаш бъдещето на света. Примат размахва каменна секира и скулптор камъка живи с длета. Предаваш факела на друг, но мъртвите са възкресени, а пламъка е в теб и тук ще вършиш своите промени. Тъй ясно себе си разбрал и мостове над пропасти прехвърлил, пресътвори изгинената кал, ти истини и форми първи. И за заключение една антимолитва, която също ще намери място в втората ми книга. Тоест, едно послание към всички творци, които да разчитат на себе си и да събуждат творческия си дух, защото Твореца и Богът е вътре в нас. Извън нас са нашите приятели и врагове съответно, да пази Бог от тях. Не се моли, ти имаш всичко. Не се моли, не бързай и не тичай. Мълчи, в оазиса пустинята те чака. Една след друга стъпките си сричай. Мълчи, след залеза говори мрака. Не се моли, ти имаш дар от Бога и разум да разбираш красотата. А с огъня съединявай бреговете и на удавника подай ръката си. Не се моли, достатъчно си силен. Молитвата е нещо свято. Ти всичко имаш. Хляб и вино и слънце в пропастите на душата. Божата е открита. Тя е на вашето внимание. Вие имате всичко. И слънце, и хляб, и вино, и изложба. Честито! Се спотихме. Ах, ти!